Здравейте на всички, моят име е Shadow, а вие сте с първата поредица, което ни се започва в този канал, а именно Дом Кошмаров 2, както може да се каже така на руски, тоест Nightmare House 2. Единичката до сега не съм я цъкал, до някъде съм играл тази игра, обаче така и не я довърших, но съм играл тази игра преди около една година, някъде там, така че съм забрал съвсем играта. Нещо друго, какво да кажа, да, добре дошли в първата поредица, която мисля да започва в този канал. Това вече май, че го повторих, ама както и да е. Да, мисля да почваме. New Game, тук са някакви чаптери. Не знам какви са, ама както и да е, да почваме от първия. Много съм развълнуван да почна тази игричка. Загрузга, както вижте, горе пише loading, като тук пише загрузка отдолу, както и да е. Мислех да започна някакви други поредици, обаче като сега видях тази игра и вече на нея да започна. Опа. Малко звуци са много силни, обаче се надяваме, че ме чувате. Чакайте. Добре, така ще става. Ако имате проблеми с играта и ви чувате играта слабо, да ми кажете. Какво е това? Това е лопата ли е? Да. Охо, здравей. Добре, това ще ни спасява живота. Това не мога да чупиме. Така. Що сме на 88 кръв, бе? Верно, я се бъснахме с колата. Как ти е? Това църбаля. Омага. Омага. Чакайте. Малко да лечиме звуците на ефектите. Окей. Сега тук какво правим, бе? Какво става, Джамек? Окей. О, я, беби. Не. Аз имам фенерче, бе. Омага. Тук е някакво сексово колело. Така, тук няма работа, предполагам. Така. Омага, чакайте малко. Имам проблеми с Steam, тъй когато мина 30 минути почва лагватски много. PC-то. Омага. Един момент, сега ще го правя набързо. Лагва мацки много знам. Ето, готово. Сега ви трябва да се оправи. Няма никакво проблеми. Окей, оправихме го проблема. Това е хубаво. Ти от какво си вече не можеш да щупиш? Окей, заключено. Аз тия пада, бе, човек.
Не, ще ползваме това тук. Така. Аха, окей. Аре бе. Така. О, майка ти деба! Окей. Какво става, приятел? Те сте степили от всекъде, бе? Сериозно ли, бе? Като се реше това момче, го убих. Ти ево, майката! Вай, на 25 кръв съм, бе. Къде е инвентара, бе? Тоест... то ти го по... Да, окей. Ех, майка ти деба! Заиграл от 2012 не е изобщо зле. Ай, отвори портата, бе. Съмнително. Motherfucker. Майка ти деба. Телевизор. Омага. Омага. Взехме патрони от някъде. Какво? Тук не се ли връщаме? Чакайте, бе, не сме тук. Омага. Тъпът, няма се хвана, бе, мръсник. Слабо, надолу сме. Мале, тука го пречесвам. Тази ще скочи. Бебе! Ела сме. Майка ти. Това добре, че не го видях в жълто. Добре, че не го видях това. Добре, че не го видях само. Елате ми повече, бе. Само това ли сте, бе? Охо, револвер. Не вече тук е заключа за всеки случай, защото не искам да ми скочи някой. Кой плаче? Мама ви деба. О, сега ще вижте. Shit. Окей.
Продължаваме напред. Бум! Слава. И да тема майката. Мали трябва такова. Така бе, мерси. Мерси, игра. Добре, тук няма нищо сега. Хладилник? Това не е хладилника, как ти е? Тук ни дава безплатни патрони, мерси, игра. Чай, тук видях нещо. Мама ти деба! Окей, сега пък ли ще трябва да намерим? Колко сте, бе? Чайте. Окей. Майко, трябва ми бандаж. О, не отново. Окей. Мамо ти деба, фенер, стия. Нагоре ли сме? Омага, сега ще стане нещо. Сега ще стане нещо, 100% съм сигурен. Някой ще ни чака горе. Добре. Го е, бе. Ако той ни чака, значи няма кой. Surprise, motherfucker.
Обаче трябва да си пазя амунициите за това. Олеле! Олеле! Майка ти! Слабо бе, слабо. Аре бе, къде ме върна това? Доколкото знам, с F1 се прави сейф. Помога. Или с F2, не знам. Това го забравих помежду другото. Чай сега малко поразгледаме тук, да не ми да дават някакви безплатни неща. Топа не... не е пълно. Чай сега, вижте сега какво ще направя. Един момент. Би трябвало вече това да бъде мъртъв. Добре, как ти е? Кучи на ислям. Добре почва. Не. Добро посрещане. Така, тук би трябвало да има нещо вече. Аре бе, това ми дава патрони, поне ми дава бандаж. Това бе пълно. Сега, доколкото знам, трябва тук да бягаме и да отидем там. Откъде се тигане там? Не. Ето. You can't escape from Nightmare House. Добре да почваме сега. Какво става? Окей. Мазовски, what the fuck? Same as it always was, isn't it? The mind just keeps sending you back again. It's interesting how you can find comfort in any familiar situation, even a familiar nightmare. Wake up. It's time for the real nightmare to begin.
Дами и господа, започваме с Nightmare House, двойката. Надявам се поредицата да ви хареса. Се опитам да дам всичко от себе си да бъде интересна. Така мисля, това бъде всичко от този епизод на Nightmare House. Това беше интрото, един вид. Да видим какво представлява тази игра. Тъй, че да, това беше от мен и до следващия епизод. Чао, чао. С кое копче спира, бе?